Здравейте, вие сте с Нова и Радио Нова Нюс. Предаването е Плюс-минус. Гостите в студиото са добре познати. С тях говорим по много важна тема. Акцията срещу фалшивите тълкове. С колко тя ощетява държавата. Господин Васил Дълбочев, председател на Съюза на слепите. Господин Минчо Коралски, директор на Агенцията за хората с увреждания. Господин Димитър Бранков, заместник председател на Българската стопанска камара. Фрапиращи неща установи като че ли прокуратурата. В Силистра, например, една трета от пенсиите са инвалидни. Видяхме, че 200 човека попитани, 70% от тях не знаят от какво са болни. Става ли дума тук за някаква многомащабна национална схема, господа? Заточен, според вас. Господин Коралски. Ами, аз мисля, че като юрист е добре да кажа, че всяко едно обвинение става факт тогава, когато се докаже. Но само по себе си това, че в момента прокуратурата осъществява тази проверка, мисля, че беше крайно наложително. По простата причина, че от дълго време се говори за това, че има хора, които неправомерно получават инвалидни пенсии. Неизвестно защо тези хора се наричат инвалиди ментета, тъй като това е един недопустим начин на говорене спрямо хората с увреждане, който противоречи на Конвенцията за правата на хора с увреждане. Така че приравняването под каквато и да е форма на инвалиди и престъпници или разбойници е недопустимо. Това просто за да се научим да говориме правилно. Ще опитаме да хвърляме топката, за да може да стане дискусия. Господин Дълбочев, каква е вашата оценка основно свързана с акцията? Нужна ли е тя? И наистина тези обвинения, които идват най-вече от говорителите на прокуратурата, са стряскащи. Наистина те първо трябва да се докажат. Акцията е необходима. Мисля дали, че е твърде закъсняла. Второ, познавайки процесите, които текат в тази сфера, през последните 3 години, порядъка на 2 правителства, желанието да бъдат въведени кардинални реформи в тази сфера, опита да се внуши в обществото, че една значима част от хората с увреждания неправомерно са получили подобен тип... Говори се дори за 50%. Да, точно така. Това е пълен абсурд. И това повече ми прилича на пиар акция. Споделям това, което каза господин Коралски. Трябва да бъде доказано и мога да потвърдя с факти, защо се притеснявам, че по-скоро прилича на пиар акция. Добре, сега ще кажете, да чуем и мнението на господин Бранков. Всъщност тази ние наричаме акция, тя е акция. По-скоро става дума за препроектиране на системата за контрол и на институциите, които се занимават с това. Първи път. А още по-важно е реформиране, преформатиране на системата за оценка на вида и степента на уврежданията. Решенията са ясни, те се знаят от специалистите и от администраторите и политиците, но като че ли не се правят стъпки години наред. Говоря за въвеждане на тази класификация за човешката функционалност и човешкото здраве и уврежданията на Световната здравна организация, която е една обективна, справедлива система за оценка, която изхожда от вида и на заболяването на съответното лице. Прави се специфичен въпросник за съответното лице. Прави се оценката на вида и степента на увреждането. Нещо, което контрастира с това, което имаме като оценка в България. Добре. На вас как ви звучи това една втора фалшиви? Фиктивни хоспитализации, тук страхотно стряскащи данни, което най-лошото от всичко, че ако това е така, хора, които имат нужда от този ресурс, действително, с проблеми не стига за тях. То в крайна сметка това е... Гордо, как го оценяват? Това означава, че тотално е пробита системата на ТЕЛК, системата на НОИ и здравната система. Вие представите ли си от 720, над 720 хиляди човека, 360 хиляди да са хора с фалшиви ТЕЛКове? Просто давам тези цифри, за да влеземе в конкретика, защото другото е художествено говорене. Но ако това излиза, че всеки, който си подаде документите, всеки втори, получава фалшив ТЕЛК. Това означава липса на всякакъв контрол,
липса въобще на държавност. Казва се, че има проблем с механизма, именно че всичко е по документи, а че реално тук лекарите почти са, така да се каже, изолирани. Видяхме и такива мнения. Господин Дубчев. Да добавя още няколко цифри. Средногодишно на последните 10 години между 35 и 40 хиляди човека минават на ТЕЛК. От тях НОИ, ако отворите сайта на НОИ, ще го видите, има така наречената черна комисия, един троен състав от лекари, които през 1, 3, 2, в зависимост от настроението им, атакуват решенията на ТЕЛК, биеки един черен печат, черната комисия. Т.е. 6 до 7 хиляди ТЕЛКови решения, около 20% средно издадените годишно, срочен ТЕЛК, преминават през тази атака. И ако пак в НОИ погледните данните, едва процент и половина от тях са коригирани, не отпаднали. Евентуално процентът е намален, нали, и така нататък. Това са факти публични. Няма как да говорим за проби системата 50%. Добре. Това да се коментира в пространството. Тъй като, за съжаление, времето наистина напредва, какво трябва да се промени наистина, за да може системата за ТЕЛК решения да е много по-ефективна и ефикасна и да няма тези съмнения? Дори да не са в такъв мащаб, съмнения има. Не са съмнения, за съжаление, от това, което изкочи като информация от прокуратурата. Говори се за 60-70% от 200 човека разпитани, че не знаят вида на самото заболяване. Можем да допуснем, че образователното ниво не им позволява да влиза в детайлите на епикриза и така нататък. Това какво трябва да се направи? Какви са решенията? Много неща. Пак казвам, отдавна са известни решенията. Знае се опита на другите страни. Първото, нека да го повторя. Супер важно е да се приеме международната класификация на човешката функционалност, увреждането и човешкото здраве на Световната здравна организация. Електронизиране този продукт работи много простичко. Второто, което е свързано с това, така речената електронна здравна карта, така че по вашето БГН да изкачва всичките ви, историята на всичките ви заболявания, оценената, в случая без значение за кое лице говорим, оценения вид и степен на уврежданията. От тук, ако се завържим за правата, които се дават и по проекта на и по закона за хората с увреждания и на проекта на закон за социалните услуги, всичко, което е свързано с съответните права. Някакви законови конкретни промени и трябва ли и кодекса за социално осигуряване. Конкретно нещо да се пипне, така че това точене е на здравната каса. Конкретно, аз казах, значи първото, което някъде в закон, не в подзаконен факт, а в закон трябва да се напише и да се е срок за въвеждане на тази класификация, за промяна на методиката за така речените решения на ТЕЛК комисиите. Да. И нещата, които споделих също в тази... Нещо много важно, извинявам се, само едно изречение. Това, че прокуратурата се занимава и че се предприема тази акция е много добре, но ние имаме нужда от преформатиране на органите, които се занимават с контрола. Само един пример. В Холандия, само простичък пример. Там съответните контролни институции имат правомощите на българския ДАНС, защото става дума за голям размер публични средства, които отиват за пенсии, за здравно осигуряване, на социално подпомагане. Как и тук и как трябва да стане? И там те имат правата да подслушват и имат всичките права, които имат ДАНС. И аз съм се учудвал защо са дали такива високи права, заради големия процент публични разходи. Господин Коралски, вие споменавате, че е много важно връзването на системите на ТЕЛК и Националната здравноосигурителна каса, който е в процес, но пак сме закъснели май. Това е изключително важно, тъй като ТЕЛК, не само в България, в цял свят ТЕЛК или това, което е медицинската експертиза, работи по документи. Така че точността на оценката зависи от валидността и правилността на документа. Ето защо, ако сега основната възможност за издаването на фалшиво ТЕЛКово решение, това е пробутването на документ, издаден не чрез преглед, който се е регистрирал здравната каса, защото той се плаща допълнително и който плаща, нали, той си поръчва музиката. Ако се върши Националната здравноосигурителна каса, плюс това, което каза господин Бранков за личното електронно досие на всеки един български гражданин, медицинско, тогава ще стане ясно, че този човек, т.е. неговото състояние в резултат действително на един
реално протекал здравословен процес, а не в резултат на една подпъхната бележка. Има ли значение кой прави контрол? Има ли значение дали контрол го прави Здравното министерство или го прави примерно НОИ? Говорим конкретно примерно за комисиите, телкомисиите, господин Дурчев. Да, категорично, ние сме против контрола да се прави от НОИ. Ще кажа защо. Защо? Поради факта, че този, който плаща, де-факто част от значимите бюджетни разходи и социалните права в случая, той не е заинтересован да има хора с увреждания. Тоест ще се произвеждаме според бюджетните прогнози и политика инвалиди толкова, колкото решим да обслужим. Това е пълен нонсенс. Обаче така, от тази гледна точка органа, който установява здравния статус, трябва да бъде независим. Контрол категорично трябва да има. Не искам да бъда погрешно разбиран. И то много сериозен, с много тежки последици при нарушения. Категорично. Но онзи, който е заинтересован, трудно осъществява коректен контрол. Благодарим много. Много важна тема. Полярни мнения, но пък важно е да намерим решенията. Сега продължаваме пак по здравна тема.